Пазарът по Дуяне се води обикновен общински пазар. Той обаче от години се е превърнал в място, на което незаконно се търгува с защитени животни. Продават се, всичко може да се намерите, нали? Най-вече домашни животни, но също така много диви и много защитени, а с уговорка и предварителна поръчка може да се намерите и нещо много по-голямо. Човек на пазара в Подуяне ми е предлагал, ако намерят черна пума за някаква мастита мутра и ако е с пазар до 25 000 евро, че за мен ще има 3 000 евро комисионна. Ето на какво може да се натъкне човек на пазара в Подуяне. Колко си черна? 20. По време на проверка на РИОС на пазара в Подуяне бяха иззети 7 птици от защитените видове зеленика, диво канарче и червенушка. Няма работа, ако искате сега се заедете. Това са диви видове и са строго защитени и не би трябвало да се купуват, да се търгува с тях, да ги предлагате за продажба, да ги превозвате, пренасяте. Като цяло, все още на този проблем не се обръща достатъчно внимание от страна на институциите. Незаконната търговия с диви и екзотични животни е доходоносен бизнес и в него се включват все повече хора. Най-търсени на черния пазар у нас са змии, други влечуги и птици, които идват предимно от Централна Европа и Турция. Освен това обаче България е и основен транзитен път за трафика на животни от Азия към Западна Европа. Въпреки това у нас все още няма експертни органи, като зоополицията в други страни, които да се борят с трафика и насилието над животните. Първоначалната реакция, като чуят за животни е: моля ви се, ние имаме толкова проблеми с убийства, наркотици, оръжие и така нататък, вие ни занимавате с някакви си животинки тук и птици. Нелегалният трафик на защитени животни е огромна индустрия със световен годишен оборот от 140 милиарда евро. Най-скъпо струващата стока на черния пазар с животни е рогът от носорог, който според китайската народна медицина има силно живително въздействие върху човешкия организъм. По отношение на роговете на носорозите, един политик в Виетнам се бива изказал, че се излекува от рак с рог на носорог и от тогава започва голямо търсене на този продукт. Много носорози в момента са убити от бракониери, също има кражби от музеи. Един колега от Traffic International ми беше казал, че след като са пуснали филма Хари Потър, започна голямо търсене в Азия на сови. Докато в крайна сметка не се промени мисленето на хората, докато не се промени съзнанието на хората, за съжаление, както има една приказка, кучетата ще си лаят, но кирвана ще си върви. Защото сега изчезват пчелите, примерно. Утре ще изчезнат връбчетата, после ще изчезнат вълците, мечките и след това сме ние хората наред.